Какво е e-спорт? Всъщност, точно това – електронен спорт. Както във всеки спорт, така и в електронния. Хора, които са посветили живота си на това да се усъвършенстват максимално в дадена дисциплина, мерят сили в нея за класиране и материални награди. Независимо дали физическа, като футбол и вдигане на тежести, или мисловна, като шахмат и покер, всяка една дисциплина, която може да бъде балансирана, би могла да бъде наречена спорт. Това важи с пълна сила и за компютърните игри. За да може една компютърна игра да стане електронен спорт обаче, тя трябва да може да се играе състезателно от двама или повече играчи или отбори от играчи, които стартират от равностойна позиция и спазват еднакви правила. Дори не е нужно играта да е трудна. Важното е да може да постави опонентите в равностоен дуел, изхода от който да зависи единствено от уменията им. Само шепа заглавия са имали щастието да се здобият с достатъчно големи онлайн фен общества и по тях да бъдат организирани стойностни турнири. Но именно имената на тези, които са успели да го направят, до ден днешен резонират в душите на всички геймери. Годината е 2000-та. Сеул, Южна Корея. Събитието – световното предизвикателство по киберигри. Това е първият истински турнир, който отъждествява дигиталните развлечения със спортни дисциплини и на него е разпределен награден фонд над 200 000 долара. А ето ги самите игри – Quake 3, Age of Empires 2, FIFA 2000 и разбира се StarCraft Brood War. От тогава до сега интересът към електронните спортове расте все повече и повече. С Warcraft 3 дойде Dota, а с нея и моба жанрът, благодарение на който сега се радваме на игри като League of Legends и Dota 2. Небезизвестната по наши ширини Counter-Strike се прероди като цар на състезателните шутери от първо лице с новата CSGO, а броени седмици след излизането си миналата година, новото на пръв поглед сем по заглавие на Blizzard Hearthstone, като на шега се озова измежду най-атрактивните и гледани състезателни игри в интернет. Ако още не сме успели да ви убедим в значимостта на електронните спортове, ето ви още няколко факта. Редица западни държави вече са променили законодателството си, така че прогеймерите да бъдат третирани легално като спортни атлети от гледна точка на визи и подкрепа от правителството. Южна Корея, StarCraft 2 е национален спорт и мачове по него се излъчват ежедневно по телевизията. Най-успелите геймери в различните състезателни игри изкарват хиляди долари от участие в турнири, спонсорства и рекламни сделки, като повечето от тях тренират средно по 12 часа на денонощие, за да се поддържат в нужната форма. The International 5 – най-големият турнир по Dota 2, който се състоя по-рано тази година с помощта на феновете на играта, събра награден фонд от над 18 милиона долара. С други думи, победителя на този турнир, американците от Evil Geniuses, се прибраха с награда два пъти по-голяма от тази на носителя на Златната купа на Уимбълдън за 2015 година. Големите турнири по най-известните електронни спортове събират цели стадиони фенове и се гледат от стотици хиляди зрители онлайн. В Южна Корея, отборите, които могат да си го позволят, наемат за играчите си къщи, където те да живеят заедно. Целта е играчите не само да могат да поддържат бруталните си тренировъчни графици, а и да са заобиколени от съотборниците си дори в останалото време, като непрекъснато обсъждат стратегии и тактики. Тази практика е много успешна и вече се е превърнала в лайфстайл за мнозина млади корейци. Ние от Limbo обичаме електронните спортове и вярваме, че е крайно време професионалните играчи и организаторите на турнири да бъдат подкрепени и представени в светлината, която заслужават. Това не са хора, захвърлили животите си пред компютъра, а такива, които са избрали гордо да поставят флага ни в зората на една модерна култура, чийто заряд мнозина от нас предстои първа да изпитат. Бъдете съпричастни както с победите, така и с загубите на играчите ни. Информирайте се относно всичко свързано с българската, както и световната e-спорт сцена. Това е Limbo.